Здравейте! Започва Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер. Днес ще научите още подробности около шпионския скандал между Русия и Чехия и българската връзка в него. Ще ви разкажем и за инициативата на Нова Зеландия и Австралия да има свободно пътуване между двете държави поради ниските нива на заразата с COVID. Започваме с новините от деня, събрани от Теодора Гатева. Европейската агенция по лекарствата ще обяви становището си за ваксината на Джонсон и Джонсон и Янсен. Регулаторът трябва да съобщи дали препаратът е безопасен. Забавянето на въвеждането му в употреба в Европа се случи след като в Съединените щати Янсен беше временно спряна заради случай на тромбози. Гърция обяви, че няма да използва препарата. Решение се очаква и за друга ваксина срещу коронавирус, руската Спутник V. Европейския съюз трябва да избере правилната позиция в момент, когато Русия и Китай сближават позициите си заради разногласия с Съединените щати. Това каза германският канцлер Ангела Меркел в онлайн реч при откриването на пролетната сесия на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа. В крайна сметка ние имаме много конфликти с Русия, които за съжаление правят отношенията ни трудни. И въпреки това, аз съм от хората, които винаги са казвали, че трябва да говорим помежду си. Меркел изрази притеснение за здравословното състояние на руския опозиционер Алексей Навални и за пореден път заяви, че Берлин, както и други европейски столици, настояват той да получи адекватна медицинска помощ. След 6-часово заседание стана ясно, че Армин Лашет ще бъде следващия кандидат за канцлер на Християн Демократическия съюз в Германия. Парламентарните избори в страната са планирани за 26 септември. Те ще сложат край на близо 20-годишното управление на Ангела Меркел. България слезе с още едно място в годишната класация за свобода на медиите на Репортери без граници. Страната ни вече заема 112-то място от общо 180 държави. За страната ни се споменават случаите на Димитър Кенаров, който беше бит по време на протестите миналата година, и Слави Ангелов, който беше нападнат пред дома му през март 2020. Организацията посочва, че пандемията е оказала сериозно влияние върху свободата на медиите в световен план. Германия, например, слиза с 2 места и вече на 13-та позиция. За пета поредна година Норвегия е държавата, в която медиите са най-свободни. Международната агенция по енергетика предрече скок на емисиите въглероден диоксид от енергоисточници. Причината – постпандемичната действителност и връщането на света към нормалните му навици. Общото количество вредни емисии за 2021 ще бъде по-ниско от това през 2019, показват данните на агенцията. Количеството въглероден диоксид обаче ще нарасне на годишна база. И една от основните причини за това е използването на твърдо гориво в Азия. Отчита се скок в производството на електроенергия от възобновяеми източници. Българският посланик Москва беше поканен в Руското министерство на външните работи и е уведомен, че двама дипломати от екипа му са обявени за персона нон грата, съобщих от външно министерство. Като причина беше посочено обявяването преди около месец от София на двама руски дипломати за персона нон грата за действия несъвместими с Виенската конвенция. А сега още подробности около шпионския скандал между Русия и Чехия. Знаете, напрежението между двете държави се покачи след разкритие, че двама агенти от руското външно военно разузнаване ГРУ са отговорни за взрив на склад за боеприпаси през 2014 година. Още за българската връзка в този случай ще ни разкаже сега разследващият журналист Христо Грозев. Господин Грозев, здравейте! Преди 6 месеца сайтът Bellingcat написа за връзката на руски дипломати с опита за убийство на българския оръжеен търговец Емилиан Гебрев. Преди минути вие пуснахте нова статия за скандала между Прага и Москва. Какво написахте? Какво и са новите ви разкрития? Всъщност в това ново разследване ние фокусираме именно върху чешкия сегмент от този скандал, който е свързан с същото подразделение от руското военно разузнаване, ГРУ, което носи номер 291155. Това е едно много елитно подразделение, което се занимава с саботаж, диверсии, убийства в чужбина, въобще черни операции. Всъщност същите хора, които по-рано ние разкрихме, че са били
свързани с опита за покушение на върху Емилиан Гебрев, който доведе и до отравяне на още двама съвсем несвързани по никакъв начин с бизнеса на Гебрев, но поне по никакъв начин невиновни души, неговия син и негов колега. Същия този отдел на ГРУ се занимава с взрива, с операцията, която е довела до взрива на това депо с амуниции в Чехия. Ние всъщност написахме за присъствието на членове на тази групировка от ГРУ в Чехия по време на избухването на складовете още преди година и половина, но едва сега тази седмица, че чешките власти са намерили допълнителни доказателства, които уличават именно двама от общо 8 души, които ние открихме, че са пътували до Чехия в този момент, именно в тази експлозия. А именно, тези двама, които са същите всъщност туристи от Солсбъри, които може би си спомняте, които след отправянето на Скрипал и неговата дъщеря в Лондон през 2018 година се появиха по руската телевизия и обясниха, че са били невинни туристи, които просто случайно са попаднали на грешното място на грешното време. Същите тези двама, Петров и Буширов, с истински имена Чепига и Мишкин, са били реално хората, които са поискали достъп до складовете няколко дни преди те да избухнат през 2014 година. Моето впечатление от всички публикации, свързани с случая, че непрекъснато се увеличава броя на замесените офицери или служители от ГРУ в тях. Считате ли, че това разследване може да доведе и до още нови и по-големи разкрития за влиянието на руските специални служби в Югоизточна Европа? Днешното ни разследване всъщност мисля, че е ключово. То е вододелно, тъй като в него показваме не само някакви, да кажем, полковници или майори, които, използвайки фалшива самоличност, ходят по Европа, убиват хора, отравят хора или взривяват боеприпаси, а всъщност виждаме генерал, който е шеф на този отдел на ГРУ, т.е. със статут на заместник шеф на самата военна, на самото военно разузнаване на Русия. Генерал, който пътува под фалшива самоличност заедно с 7-8 колеги до Чехия през 2014 година и лично в ръчен режим управлява тази операция, която е довела до смъртта на двама служители в складовете. Това само по себе си е безпрецедентно. Не сме виждали друга такава операция, в която такъв високопоставен генерал от ГРУ лично участва в терористична операция. Смятаме, че това е индикация именно за конкретна инструкция или конкретна санкция от самия от Кремъл, защото това не е нещо, което може да се реши на по-ниско ниво. Още повече, че ние успяхме да засечем разговори между същия този генерал и външния министър на Русия, Лавров, което означава, че има пряк контакт, пряко общуване между Кремъл и този генерал. Така че с това разследване общото количество тайни агенти, които се занимават доказано с диверсии в Европа от военното разузнаване, достига около 30 души. И наистина това дава възможност на други прокуратури, на други разследващи органи в Европа да търсят какво са правили евентуално тези хора и в техните държави и да откриват нови обяснения за стари и останали неразкрити престъпления от преди години. А доколко е важна тази българска връзка, за която разбира се нашите медии много пишат, за самата така като участие в операцията, като важност, изобщо като значение на връзката? Българската връзка не може да се игнорира, най-малкото защото това е същия екип, същите хора. Има припокриване поне на двама души, които са били в България по време на отравянето на господин Гебрев 6 месеца по-късно след заривяването в Чехия. И всъщност също така знаем, че господин Гебрев е имал свои ресурси, свои муниции в тези складове, които бяха взривени. Оттам нататък, естествено, чешката страна трябва да докаже доколко именно муницията на господин Гебрев са били обект на атаката или това е случайност. Но това, което виждаме е всъщност една тенденция през 2014-2015 година. Руското военно разузнаване се опитва да елиминира както хората, които биха могли да бъдат, както господин Гебрев, той е един от големите търговци на оръжие и производители на оръжие в Източна Европа, както хора като него, които биха били привидяни от Русия като възможни доставчици на оръжие на страни, които Русия смята за геополитически врагове, в случая Украина в 2014 година, така и унищожаване на ресурси, като складове с боеприпаси, като складове с оръжие,
които Русия може да реши, че ще бъдат използвани в един определен момент против тях. Така че българската връзка съществува, но все пак чешката страна може би малко преувеличава именно конкретния случай, тъй като не е предоставила доказателства все още, че именно боеприпасите, собственост на господин Гебрев, са били обект на тази атака. Разбирам. Кажете ни, вие се занимавахте напоследък и с разследване около руския опозиционер Навални. Знаем сега за тежкото му здравословно състояние в руския затвор, а утре предстои и голям протест на неговите привърженици. Имате ли още информация? Информацията от снощи беше, аз говорих с негови близки, че наистина той е, въпреки че медицинските му показания са ужасно състояние, той има кали ниво над 8 вече, което е във всички учебници по медицина ще прочете, че това е почти изключително опасно състояние, което е резултат както от неговото гладуване, така и от непредсказуемите последствия и на отравянето с новичок, на което той беше подложен преди по-малко от 8 месеца. Но всъщност вчера е бил в добро настроение, смятал е, че има сили да продължи гладната стачка, докато не постигне елементарното си изискване, а именно да получи качествени лекари, за които той сам е готов да плати, за да го разгледат и да му поставят диагноза, а не някакви фелчери, които затворническите власти му предоставят. Имаше ли последствия от разследването във връзка с Навални, което вие публикувахте, накратко да ни кажете? Имаше последствия, за съжаление, не в официалните органи в Русия. В Европа обаче имаше. Вчера, например, Съвета на Европа излезе с много-много силна декларация и с желание да разследва независимо това отравяне. Всъщност, нашето доказателство, че това е било проект на ФСБ, на вътрешните тайни служби на Русия, с одобрението на Кремъл, доведоха и до ожесточаване на санкциите към Русия от много европейски държави. Но за сега проблемът е, че никой в Русия не иска да разследва това дело, т.е. И реално няма европейска прокуратура, която да се заеме с това. Така че, за съжаление, на този етап последиците са само политически, а не на ниво правораздаване. Благодаря ви много за това интервю и ви желая успех. Новинарските канали показаха щастливи сцени на събрани семейства от летищата в Нова Зеландия и Австралия, където тестват свободно пътуване помежду си без COVID-карантина. Според коментатори, опитът може да се окаже полезен за авиокомпании и правителства по целия свят, особено в такива държави, където пандемията е под по-голям контрол. Адриана Богоева, българка, която живее в Окланд, ще ни разкаже сега още подробности за този своеобразен експеримент. Здравейте, Адриана! Видя се през първия ден, че повече хора пътуват от Австралия към Нова Зеландия, а не обратното. Защо е така? Какви надежди се възлагат на този своеобразен експеримент? Първо искам да кажа, че всички са страшно щастливи. Видяли сте го по новините. Да се обединят семействата отново е страшно важно, тъй като двете държави имат много близка връзка, както семейна, така и бизнес отношения и търговски отношения. Така че за това, което споменавате, австралийци влизат повече в държавата, аз нямам такава информация. И може би е защото е по-голямо населението. Разбирам. Също прочетохме, че има и известен риск. Съобщава се днес за един заразен служител на летището в Нова Зеландия. Но изглежда, че няма пряка връзка с промяната на условията на пътуване. Какво пише при вас в медиите? Нашата министърка Джасинда Ардерн успя да изолира изцяло всички ни от връщането на коронавируса. И мисля, че отговарям на въпроса съответно. Корона няма и не смятам, че зимните месеци ще бъдат някакво притеснение за хората, тъй като зимата тук е 12-13 градуса, всички ходят по шорти и по джапанки и повечето спортове дори се извършват през зимата, което значи наново няма да има затваряне в къщите, тъй като климата не го позволява. Очевидно, че вие сте един от най-добрите примери за овладяване на пандемията. А как върви при вас вакцинацията? Вакцинациите са разделени на 4 групи.
Първата група започнаха февруари месец да я прилагат. Тя беше за тези, които работят по границите и в хотелите за карантина. Втората група ваксини са март месец, в момента се прилагат на медицинските лица, доктори, медицински сестри, а също така и на всички авиокомпании и техните служители. Третата група ваксини ще бъдат отпуснати през май месец и това са ваксините за хората с здравословни проблеми, съответно и техните семейства и хора, които са над 70 годишна възраст. И четвъртата група за ваксини ще се отпусне от юли месец нататъка. Ваксините ще бъдат близо милион на месец за населението, като до края на годината се очаква 8,5 милиона ваксини да бъдат отпуснати за цялото население. Разбира се, ваксината не е задължителна. Разбирам, добри новини и тук. По друга тема сега, световните новинарски канали съобщиха за нов климатичен закон, който влиза във вашия парламент. И ако бъде приет, Нова Зеландия ще стане първата държава в света, която изисква големите банки, инвестиционни фондове и застрахователни компании да публикуват информация за ефекта върху природата и климата от техните инвестиции. Пише ли се по медиите, говори ли се за този закон? Дали хората се интересуват от него? Как го коментират? Закона не е излязъл още, само се обсъждат правила, които биха искали да бъдат наложени. И едно от нещата, които нашата министър-председателка Джасинда Арден каза, е, че иска 2025 година да има автобуси на електричество, също така да има биогориво. Но пак казвам, на този етап нищо не е установено, а големите компании, както изиска Дейвид Кларк, ще искат да дават отчет на края на 2023 година с какво са успяли да допринесат за промяната на климата в добра насока и какво друго трябва да се предприеме, да намалят мерките или връзките с различни компании, съответно, за да може да се получи по-малко деляне на въглероден диоксид и климата да се подобри, да има екологично чиста държава. По принцип, важно ли е това за новозеландците? Те интересуват ли се от чистотата на своята природа? Все пак туризма е основен източник на доходи при вас. Да, новозеландците държат много както на чистата храна, така на естествения начин на хранене, живот, спорт. Те наблягат много на спорта и, както споменах преди това, те обожават да са навънка целогодишно. Така че от гледна страна на здравеопазването, мисля, че това е една от държавите, която е много напред в чистото хранене, опазването, гледането на пространствата. И това е една от причините, поради които техните плажове не са застроени. Това е закон при тях. Те не искат да имат кафета и ресторанти по плажовете, защото искат да запазят невинната природа. Благодаря ви, Адриана. Дано и ние в България вземем пример от тях. Приятна вечер! Приятна вечер и на вас! Така, завършваме. Още интересни сюжети ще видите в следващите ни емисии. А сега е време за България в 60 минути. Довиждане!